И здравейте хора, в днешното видео ще играем Slap Dollar 3, в тази игра, между другото, хората са отвратително мега гадни. Просто са, как да го кажа, диви животни. Защото просто те са ненормални. Сега, какво го сам говоря. Тук има някакви стълбички. Стълбички. Окей. Не е окей, хора. Виждате ги. Хора, нали вече избягахме от тази какафония, ето там. Виждате ли? Да. Не. Това е скандално. Какво направих? По дяволите, стига. От колко време вече се боря? Боря се, казвам ви. Обаче тя грозните ми се правят на голямата работа. И сега ще видите каква е какафония. Само ненормални тук. Тия лудите, само лудите правят така. Oh no. Добре, така, тук има само луди. Къра, не те знам къв си, къра 7. И така, хора, тази игра просто не ми допада, защото там има много лоши хора. И много нагли. И за това ще игра на ето тази игра. Да. Малко странно в едно видео да са две игри, но нищо. В тази музичка направо мадразни много. Добре, нека се брам камерата. И какво сега? Опа, какво направих? Какво? Какво? Хора? Опа! Кумая, не знам си какво. Просто не мога. Хора, гледате ли? Да. Те тук играят. Пък ние да паднахме, да сме се кача. Въжето не минава ли през тях? Айде, падна. Има само едно момиче там. Буквално. Хора. Давайте. Ще спра за сега. Ще го спра на пауза, защото да. И здравейте, хора. Ето ги. Ето, вижте. Всички се са набутали, аз нищо не ви... Какви неща?
Да, не искам да виждам. Опа. Но, не искам. Добре, как да те махна тебе крава? О, брачет, какво правиш, бе? Те пак пумая. Пумата е в Шумен, не знаете ли? Айде сега, следващи. Кои са следващи? Аз! Бъй, хора. Ей, хора, пак се убих. Убиха му. Аз съм била сама. Да. Малко да се включа. Да. Ай пак. Ще играят. Тая песеничка понякога наистина много ме дразни. Обаче ми се заби в главата. Буквално те казват само пумая. Какво значи това пумая? Пумая. Нещо на японски, китайски, не знам. Пишете в коментарите Squid Game японски филм ли или китайски. Искам да ми пишете. Или корейски. Едно от трите. Да. Ще се спра на пауза. И хора, вече официално... Не че официално. Вече ще почваме след 8 секунди. И сега ще се катеря по леглата. Искам да видя какви са, на какво нещо спът. Ай пак притес. Абе, защо се бутат като най-ненормалните бе хора? Абе хора, бе, толкова ли сте възпитани, бе, ти пък и ти. Ей ти. Ай пак. Айде, как я метнаха. Аз се надявам менете и да не ма метнат. Дано. Просто си мисля да не ма метнат. Хора, между тези двамата май са гаджета. Сигурно. Въй! О, не. Почваме. Хора. Майко, хора. Майко. Убиха ма, ай пак. Хора, тази игра също не ми харесва и да. Хора, това беше от мен. Играхме вече 2 игри в Roblox и да. Очаквайте още и не забравяйте да ми напишете Squid Game китайски филм ли, корейски ли е или японски филм. Така че, чао!